Здравейте хора, съм Иван Ганчев. Днеска за трети път снимаме с Иван Дотен. и снимаме асоциации, но не както при неговия канал с минали асоциации и при Христо Маринов, но с игри. Тук имаме CS. Не ги казвам. Добре. Айде. И сега, как можеш кой си първи? Как нойца хартия? Раз, два, три. Раз, два, три. Ти си първи. Аре, сега трябва да ги държи. Трябва да тегля от твоите. Що? Така, да ми ги изваш. Ти от моите. Добре. Аз трябва ли да гледам кое е името? Да. Добре. Не му защо просто трябва да си играят, защо не направят CS само с зомбита? Не мога да разбера. CS. Не мога да Ти разбера. каза името. 1-0. 1-0. Аре, Дай, тегли от моите. Значи, чупиш купчета. Майнкрафт. Да. Аре, 1-1. 1-1. Са. Изтегли Аз да трябва да тегля. Опа. Не мая, защото от 2003 до 2005 все само стари оръжия, като за Втората световна война. Защо не дават се нови оръжия с мерник с лазери и алабала? Не мога да разбера. Нещо по-подробно. Защото е много гадно, като в тази игра, като искаш да се опиташ да си изтеглиш за зомби мода, трябва да имаш само PlayStation 3. Call of Duty. Да. Давай, тегли. Дай само да ви покажа на видео, че са кавли. Да, съм покажа. Чакай я. Виждали се цялото. Давай, да, вижда се. Гледай ги и другите, да. Не, няма смисъл, Айде. вече сме казали имена. Айде, сега... Ти теглиш, да. Чакай. Значи, Аз да взема вече. за какво не пускат само сървъри, например за България? Само за България сървъри, които ще играят хора. За брой и размер. В смисъл да го направят с който стане с над 1000 скор, печели, става най-голямата стопка и печели. Агарио? Да. 2-1. Чакай, да. Чакай. Да. Чакай да си го пробва. Защо в тази игра не са като другите игри? Трябва да се биеш хем с своите опоненти, но ако си преднал сърва и не можеш да играеш, трябва да биеш първо чудовище, да разбереш как да го направиш. Да разбереш как да се биеш. Не мога да разбера това. Защо направо не се пуска първо в тренинга и след това направо те питат, искаш да играеш сървър и там ти да и там да те карат да убиваш животни, че да се учиш. Не мога да го умея. Така Някакъв герой от тази игра има. Има един с меч, има жена с лукове. Имената и Имаше Линк. Това е League of Legends. Да. И сега имаме последна игра, само да донеса. И трябва за него, защото аз казах 3. Добре нещо. Добре, това не знаеш, че ще се случи, защото той беше направил само 5. Освен ми малко странно, защото тъмън станах и го звънна. И да, ето сега той ми носи нещо. Чакай. Нема ви пускам от тук да влиза. Добре. И сега той ми носи сапек. Чакай да го скрия. Господин малко странен, боли ме върта. И ужас ден. Сигурно ще днес, защото ще им боли върта. Не знам за какво да снимам. И да, говоря малко тихо. Надявам се да чувате какво говоря. И да, ето той ми го даде. Сега това с мен, защото аз го знам. Това за мен. Не мога да разбера. Защо ги не правят от един и същ отбор, пък да пускат, не го правят от един и същ отбор да пуснат зомбита, а трябва да са от различни отбори да се стрелят с топчета. Такива за... Пейнтбол. Да. Пейнтбол, да. Значи е 3 на... Значи... 3. Да. Няма победител. Ако искаш да играем както на хартия, за да видим кой ще бъде победител. Играем 3 игри, да видим кой ще на хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. No, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Сега втория рапорт аз бих. Камаконица хартия, раз, да, три. Камаконица хартия, раз, да, три. Раз, да, три. Раз, да, три. Камаконица хартия, раз, да, три. Камаконица хартия, раз, да, три. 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 Камаконица хартия, раз, да, три. Сега третата. Да. Камаконица хартия, раз, да, три. Раз, да, три. Раз, да, три. Раз, да, три. Камаконица хартия, раз, да, три. Камаконица хартия, раз, да, три. Камаконица хартия, раз, да, три. Раз, два, три. Аз бих! Yes! Победа за Йоан. И това от нас. Вече и пак за 100 клип си има неговия акаунт, моя фейсбук и неговия фейсбук. И да знае, че може да качвам не само с него, защото ако ми искате се с него, ми напишете, иначе ако искате и с други мои приятели, ми напишете в коментарите и това е до нас. Довиждане. Довиждане.